Днес съм в госбата и ще ви покажа идеална, много вкусна баклавичка. Вижте. Дай, оператор. Това е шоколадова, това е друга. Има още поне 4-5 вида, които са отзади във витрината. Дай, операторчето, ето така. Вижте, искам да ви покажа. Отварям го. Вижте. Уникална хапка. Имаш такова. Отцапах ли се? Трябва да не знака, много вкусно, много. А това е шоколадова. Вижте. Шоколадова баклавичка. Също идеална, много вкусна, хора, гледайте. Чатър прави. Вижте каква идеална хапка. Който иска вкусотийки. Ето тук в госбата, дай операторче да покажем. Много вкусно. Така че, заповядайте в госбата, вкусна храна с домашен вкус и всичко си влиза така на мястото. Хубав ден от мене. Живи и здрави, бъдете!